Водата е прекалено много, но все пак ще пробвам. Взел съм повърхностни примамки, силикони, воблери, блесни, клатушки, всичко съм взел. Това е воблера за 50 стотинки. Ако не сте гледали клипа как фащам штука на него, можете да го видите, ще оставя линк в описанието. Мога ли я мятам? Добре. Здравейте, днес съм дошъл да търся кефали. Както видяхте, в кутията си имам всякакви примамки за кефал, малки воблери, кранкбейти имам блеснички малки, повърхностни примамки взех. Сега ще видим дали ще успеем да хванем някой кефал. Его малък кефал на малък воблер. Време е да го пуснем. Надявам се клипа да ви е харесал, въпреки че беше доста кратък и имаш само една риба. Въпреки че и тя беше доста замаляла, но все пак се надявам да ви е харесал. Не забравяйте да го харесате, да натиснете бутона subscribe и камбанката до него и да напишете някакъв коментар. Чао!